Притча за ехото на сърцето. Защо? Аз съм пастор Димчо Кунчев и искам да ви разкажа една история. Вярвам, че всеки от вас е търсил отговор на въпроса «Защо?», когато думите не стигат. Тази притча е отговорът, който ме вдъхнови, и затова реших да я споделя с вас. Ето какво разказва тя. И каква е поуката. Имаше една жена, която се молеше всеки Божий ден, години наред. Сърцето й беше изпълнено не просто с тегоба, а с дълбока, раздираща скръб от света, който виждаше. Тя не можеше да понесе несправедливостта, страданието и безразличието. Ден след ден, в молитвите си, гласът й трепереше от болка, докато повтаряше: «О, Господи, защо? Защо позволяваш тези кръвопролитни войни, които унищожават животи и съсипват семейства? Защо има толкова лоши хора, чиято злоба се е разруха? Защо насилието е навсякъде и невинни страдат? Защо тези ужасяващи катаклизми отнемат домове и надежда?» И Господ, чувайки постоянните й молитви, изпълнени с такава искреност и отчаяние, реши да й отговори. Той се яви на жената и проговори: «Аз ще изпратя ангел, преобразен в човешка плът. Той ще отиде при теб, ще ти покаже, ще ти каже и ще отговори на твоята молитва». И ето, ангелът се яви пред жената. Не като бляскаво небесно създание, а като скромен пътник, чието очи излъчваха необикновена доброта и мъдрост. Жената се зарадва, щом го видя, и каза: «Хайде, кажи ми», но той отговори: «Ако искаш да ти отговоря, ела с мен в съседното село, за да ти отговори Бог на твоята молитва». Жената, макар и изненадана, усети вътрешен мир и доверие в неговите думи и тръгна след него. Когато пристигнаха в селото, първото, което видяха, беше сцена на ожесточен спор. Двама богати мъже стояха пред голяма къща и с разгорещени викове се караха за някакво имущество. Лицата им бяха почервенели от гняв и алчност. Жената погледна към ангела с въпрос в очите, сякаш питаше: «И това ли е отговорът?» Скоро след това богаташите се прибраха по домовете си, гневни и недоволни. Тогава ангелът се обърна към жената: «Хайде, ела с мен». Отидоха до къщата на единия от богаташите и ангелът почука. Домакинът отвори и с груб глас попита: «Какво искате?» Ангелът спокойно отговори: «Извинете, ние сме пътници и се опитваме да стигнем до съседното село. Чудехме се дали можете да ни опътите и дали бихме могли да си починем за малко във вашия дом». Богаташът, макар и с кисело изражение, каза: «Добре, влизайте». Така ангелът и жената бяха поканени. Вечерта, докато вечеряха, се чу тропане на вратата. Домакинът, ядосан, отвори и какво да види другият богаташ, с когото току-що се караха. «Нали ти казах да не идваш повече?» извика домакинът, но другият богаташ каза: «Спокойно, дошъл съм с мир. Дошъл съм да ти подаря моята златна чаша, от която пия всяка вечер вино», и протегна красива, блестяща златна чаша. Домакинът взе златната чаша, каза: Добре», тръщна вратата и седна да продължи да вечеря, без да променя изражението си. След като приключиха с вечерята, ангелът и жената отидоха да си легнат. Жената обаче беше неспокойна, сънят не я хващаше лесно. Беше и неудобно, защото никога не бе спала в чужда къща, в чуждо легло, тъкмо да заспи. Жената отвори очи и видя, че ангелът го няма. Тя се надигна тихо и го зърна да отива към трапезарията. Затаила дъх, жената наблюдаваше как ангелът взима златната чаша, която току-що беше подарена, и я скрива в торбата си. Сякаш я открадна. След това тихо се върна и си легна. Жената беше потресена и възмутена. Сърцето й биеше бясно от недоумение и гняв. Как можеше един ангел да извърши подобно нещо? Тя чакаше ангелът да каже нещо, да обясни това необяснимо действие, но той лежеше спокойно, сякаш не знаеше, че тя е видяла. Ангелът заспа. На сутринта, щом първите лъчи на слънцето надникнаха през прозореца, ангелът се събуди и с бодър глас каза: «Хайде, ставай, че трябва да отидем в съседното село». «Нямаме време», жената се надигна мълчаливо, но вътрешно кипеше от объркване и негодование. Мислите й се блъскаха, как можеше този пратеник на Бога да извърши подобна кражба. Сбогуваха се с домакина, който дори не забеляза липсата на чашата, и тръгнаха по прашния път. Когато стигнаха в съседното село, беше още сутрин. На прага на една скромна къща седеше един беден фермер. Той не работеше,
а просто седеше, потънал в мисли. С измъчено изражение, ангелът се приближи до него и попита: може ли да легнем да спим и да си починем? Чака ни доста дълъг път. Бедният фермер, без да се замисля и за миг, отговори с топлота: да, няма проблем, влезте. Той ги покани в скромния си дом, нахрани ги с малкото, което имаше, хляб и малко сирене, и им предложи място за почивка. След това всички легнаха да спят. През нощта жената отново не можеше да заспи. Тя лежеше будна, очаквайки ангелът да направи нещо. Сега този път какво ще направи ангелът, питаше се тя, изпълнена с предчувствие. Но докато мислеше, се задрямала, отвори очи и видя, че ангелът го няма. Стана и почна да го търси, и докато го търсеше, го видя как събра слама въгъла на къщата и я запали. Тогава жената се втурна да помогне на фермера да угаси пламъците, но ангелът хвана жената здраво за ръката и й каза: хайде да тръгваме. Трябва да отидем в съседното село, нямаме време. По пътя към следващото село жената не спираше да мисли дали това е Божий ангел и дали е въобще пратен от Бога. Когато стигнаха в следващото село, видяха красива, уединена къща. Пред нея имаше зелена морава и цветна градина. Това беше домът на младо семейство с едно 6-годишно дете. Ангелът се приближи до вратата и почука. Когато домакините отвориха, млада жена с мил поглед и усмихнат мъж, той каза: може ли да преспим при вас? Късно е и ни чака дълъг път до следващото село. Младото семейство ги посрещна с широки усмивки. Разбира се, заповядайте, каза мъжът. Домът ни е ваш. Те ги поканиха вътре, настаниха ги удобно и им предложиха всичко, с което разполагаха, макар и да бяха скромни. След като вечеряха при младото семейство, ангелът и жената легнаха да спят. Ангелът легна и веднага заспа, а жената го гледаше и чакаше да направи нещо. Този път какво ще е, питаше се тя, напрегната от очакване и смесица от страх и любопитство. Но уви, ангелът не направи нищо. Той спа непробудно през цялата нощ, докато жената не мигна и цяла вечер не заспа. На сутринта, щом ангелът стана бодър и отпочинал. Жената, изтощена от безсъние, също се надигна. Трябваше да продължат пътя си към следващото село. Тогава ангелът се обърна към домакина на къщата и попита: можеш ли да ми кажеш къде се намира следващото село? Има ли някакъв попряк път? Може ли някой да дойде с нас, за да ни покаже пътя? Домакинът с готовност отговори: да, разбира се. От тук, по пътеката, има един мост. След като минете моста, там е селото, което търсите. Той се замисли за момент, преди да продължи: ами, аз имам много работа, но синът ми знае къде е. Той може да отиде с вас и да ви покаже пътя. Тогава ангелът се усмихна едва забележимо и кимна. Разбира се, благодаря ти. Момче, ела с нас. Ангелът, момчето и жената тръгнаха по пътеката. Жената беше толкова изморена от безсънната нощ и от тежките мисли, че едва се влачеше. Те вървяха мълчаливо, но напрежението за жената растеше с всяка крачка. Когато стигнаха до моста, ангелът и момчето бяха вече на средата, а жената все още в началото му, изтощена от безсънната нощ, но с надежда, че най-сетне ще види справедливост. И тогава тя видя нещо, което я прониза следен ужас, който я накара да замръзне на място. Без никакво предупреждение, с хладнокръвна решимост, ангелът хвана детето, сложи го в чувал и го хвърли в буйната река отдолу. Водите погълнаха малкото тяло. Детето се удави. В този миг светът на жената се срина. Тя не можеше да повярва на очите си. Сърцето й замря, а после заби лудо, разкъсвано от невиждан гняв и отчаяние. Тя изкреща с цяло гърло: ама какво правиш? Как смееш? Защо уби това невинно дете? Тя се затича към ангела, със сълзи, които замъгляваха зрението й, и с единствено желание да го спре, да го накаже за това чудовищно деяние. Точно когато жената, трепереща и разгневена, се канеше да достигне ангела, въздухът се разцепи от мощ и величие. Чу се глас от небето, гръмовен и всемогъщ, който разтърси земята под краката й. Това беше Божият глас. Спри, жено, прогърмя гласът. Дойде твоят час да прогледнеш и да разбереш. Дойде време да ти отговоря на всяка една от твоите молитви, които тързеят душата ти. Ангелът отговаря. Ангелът, който до този момент стоеше неподвижен, сега се обърна към жената.
Лицето му вече не беше човешко, а излъчваше небесна светлина и сила, която едновременно я плашеше и омагьосваше. Той вдигна ръка и от него се излъчи сияние, което успокои сърцето на жената и спря сълзите й. Виждам в сърцето ти буря от въпроси, жено, и объркване от това, което видя. Но знай, че всеки мой акт е проявление на Божията воля, която е отвъд човешкото разбиране. Жената, изпълнена с нетърпение и любопитство, най-накрая проговори, защо открадна златната чаша. Нали Бог казва да не крадем? А ти си Божий ангел, за златната чаша и богаташа. Когато взех златната чаша от дома на богаташа, ти видя кражба. Но не беше така. Знай, че върхът на тази чаша беше намазана със смъртоносна отрова. Взех я, за да предотвратя смърт. Кажи ми, жено, в този случай, Бог помогна ли, или навреди? Жената, изпълнена с облегчение от първото обяснение, но все още объркана от другите събития, отвърна: в този случай Бог определено помогна. Тя погледна ангела с настойчивост. А тогава защо изгори къщата на бедния фермер? Това беше добра душа, която ни прие с отворено сърце. За опожарената къща на бедния фермер ангелът кимна и започна да обяснява: когато опожарих дома на бедния фермер, ти видя жестокост. Но знай, че под основите на тази къща лежеше скрито златно съкровище, което той не знаеше как да открие или да използва. Това богатство му носеше само мъка, защото трябваше да бъде разкрито. Огънят беше огън на разкриване, който унищожи привидното, за да освободи пътя за благословение. Сега фермерът ще изгради нов дом на ново място и ще започне нов живот, изпълнен с просперитет, използвайки откритото съкровище. Кажи ми, жено, и в този случай, Бог помогна ли, или навреди? Жената, замислена от думите му, прошепна: в този случай, да, Бог помогна. Тя погледна ангела, а погледът й беше изпълнен с ужас и неразбиране. Гласът й едва се чуваше, пресипнал от емоция: но защо уби това дете? То беше толкова малко и невинно. Нали Господ казва да не убиваме? Как можеше да направиш такова нещо? За удавеното дете, а сега стигаме до най-трудното и най-мъчителното за твоето човешко сърце, детето, което ти видя да убия. Ти видя убийство, невиждан ужас и неразбираема жестокост. Но знай, жено, че това дете, макар и привидно невинно в твоите очи, беше предназначено да израсте и да се превърне в безмилостен тиранин и масов убиец. Неговите бъдещи действия щяха да донесат неизмеримо, опустошително страдание на стотици хиляди, дори милиони хора. Щяха да разкъсат семейства, да унищожат цели градове и да посеят семената на омраза и разруха, които щяха да погълнат цели народи и да помрачат бъдещето. Бог, своята безкрайна мъдрост, всевиждане и дълбока милост, избра да прекрати този живот сега. Той действа, преди това дете да се превърне в оръжие на злото, което щеше да унищожи толкова много други чисти души. Това, което ти видя, беше акт на върховна жертва, болезнена, но необходима, за да бъдат спасени безброй други животи от бъдеща гибел. Понякога, за да се предотврати едно неизмеримо, много по-голямо зло, Бог действа по начин, който изглежда непонятен, жесток и дори нелогичен за ограничените човешки сърца и умове. Помни, че Бог е казал в своето слово да не убиваме, защото убийците няма да наследят небесното царство. Но неговите пътища са безкрайно по-високи от нашите пътища и неговите мисли, недостижимо по-високи от нашите мисли. Неговата справедливост не е човешка справедливост, а неговата любов обхваща всичко. Просветление и приемане. След тези думи ангелът отново придоби небесния си облик, засия още по-ярко и се издигна към небето, оставяйки жената сама, но вече просветлена. Сълзите й бяха пресъхнали, а сърцето й, което доскоро беше изпълнено с недоумение и гняв, сега беше изпълнено с благоговение и разбиране за Божията безкрайна и непостижима мъдрост. Тя се върна в своя дом, вече не задавайки въпроса: защо, а с дълбоко осъзнаване, че Божиите пътища са по-високи от човешките пътища, и неговите мисли по-високи от човешките мисли. Тя продължи да се моли, но вече с вяра и приемане на всичко, което Бог допуска, знаейки, че дори в най-тъмните и необясними моменти, неговата любов и справедливост винаги действат за добро.